Здравейте! Тема в днешното наше ревю е изпарителя Pico S. Pico S е оригинален продукт на фирмата Erkonen. Сега, като оригинален продукт, лично за мен е малко разтеглило понятие, понеже то е просто за мен една модификация на изпарителя Pico. Но, понеже има някаква модификация, променени неща и затова го водят като оригинален продукт. Както и да е, това са въпроси на тълкования. Важното е изпарителът да е наистина хубав. Изпарителът идва в много хубава метална кутийка. Вътре е разположен самия изпарител, резервен танк и резервни части. Всичкото режи в един добре направен донапрен. Така, какво имаме вътре? Така, резервните части какви са? Значи, това са силиконови о-рингове за всичките размери. Ето сега ще ги взема, понеже са бели и трудно се забелязват. Ето, за всичките размери имаме съответно о-ринги. Така, два микрокойла, две винчета за нагревателя, отвърката казах, и известния от предното ревю кит за Egolan CLC CRR изпарителя. Ето този изпарител. Показвал съм преди как се завива. Централен пин и съответно горната капачка, която се завива. Тук ще ви го покажа по-късно. Така, централният пин тук е посреден. Така, това е комплектчето за Egolan. Така, да видим самия изпарител. Напред по танка забелязваме, че има разлика от Pico. Ето танк на Pico, ето танк на Pico S. Най-напред отворите. Два по-широки отвора за сметка на 4 по-малки. Така, самия изпарител е пак по същия начин, рек, добре изглеждащ. Сега ще го премерим колко точно тежи. Вероятно малко повече от другия, понеже има една метална част повече. 31,17 грама. Така. Да почнем да разглеждаме нещата. Дрипка. Дрипката, за разлика от предния изпарител, е съставна, т.е. тя има две части. Една метална част, която се държи много здраво с о-рингове. Ето го. Която съответно влиза в тази част. Сега ще пробвам дали тук влиза и стандартна дрипка. Ето една стандартна дрипка. Целта е тук да може да се постави вече стандартна дрипка в това гнездо. Това гнездо е по-дълбоко. Значи самото гнездо е дълбоко 4,8 мм. И съответно тук може да влезе вече стандартна дрипка, за разлика от късия размер, който имаме тук долу. Така, това е по повод самата дрипка. Добро решение според мен, понеже късата дрипка на Пикото беше наистина много къса. Така, горна капачка. Горната капачка, предполагам, става и на изпарителя Pico. Ето я. Абсолютно точно става на танка на Pico.
Така, по същия начин става зареждането отгоре, от тук се пълни изпарителя, след което се завива капачката и този неин жреб ряга в жреба, който е тук, по абсолютно същия начин от предното ревю. Така. Регулация на въздуха, тук има също разлика. Значи, има два отвора от едната страна и два отвора от другата страна и съответно на гривната за регулиране също два отвора от едната и два отвора от другата страна. Гривната за регулиране е, момент да ни объркаме, така, PicoS се върти малко по-лесно от тази на Pico. На Pico се въртеше много плавно и много добре. Разбира се, тук е лесно въртението. Разбира се, това може да се коригира с подмената на оринга тук. Ако някой това го дразни, наистина малко леко се върти. Така, следва танка и още резервуара. Ето го същия танк, както преди. Като размер, като всичко абсолютно еднакъв. Ето танк от Pico върху основа на PicoS. Никакъв проблем. Всичко се ряга и си пасва. Така. Изпарителна камера. Изпарителната камера също има разлика. Значи най-напред каква разлика виждам, че тук има един малък жреб. Впрочем не, тук няма жреб. Резбата мисля, че не е до края и тук има един допълнителен оринг, както виждате, ето този оринг. Този оринг е предназначен да не прониква течност през резбата тук, долу към централния пин и по-скоро към това празно място, през което влиза въздуха. Сега, това според мен беше някакъв проблем на предното Pico, по-скоро на копието на Pico-то, защото имах усещането, че някакво леко просързяване при пижи течности все пак успява да се осъществи. Така, тук са решили със слагането на плътнител, което е добре. Така, орингите, пак да кажа, орингите, за разлика от предните оринги, тук са гумени, а тук изцяло са силиконови орингите. Така, изпарителната камера, ето и другата изпарителна камера, това е камера от Pico, това е камера от PicoS. Както виждате, като размер са еднакви, но разликата е, че тук резбата е до края, а тук резбата не е до края, за да може да регне оринга, който е тук. Така, като височини и като размери, иначе са абсолютно еднакви. И като диаметри, така. Ето да е дръпна на страна да не се бъркаме. Така, друга разлика. Друга разлика е, че тук коминчето е с оринг. Така, докато тук коминчето е на резба. Сега това за добро ли е, за лошо ли е, не мога да ви кажа, понеже при положение, че изпарителната камера е навита, тя отгоре се натиска с горната капачка, така че това нещо е постоянно натиснато, няма на къде да избяга, оринга още по-добре ще оплътнява. Примерно, добре, това е добре. Сега, другата съществена разлика е, че тук да го развия, има разлика в отворите за фитила. Тук отворите за фитила са отгоре, а тук има две дупки, които не ми се виждат никак големи. Значи дупката е с диаметър около 2 мм. Тук отвор е с размер около 2,5. Не е малко, но както се казва от сърце. Разбира се, тези отвори могат да бъдат разпробити. Още малко мисля, че едни, примерно 2,5, даже 3 мм биха могли добре
подхождат на конфигурацията. Сега, ваденето на държача на нагревателя става по същия начин, отдолу. Може да пробваме и с обратна връзка. Ето виждате, еднакви са държачите, понеже малко трудничко влиза. Може би има някаква минимална разлика между двете, но тя е съвсем минимална. Така. Другото неудобно на долно поставените отвори, това е, че трябва да монтираме нагревател тук, т.е. предварително монтираме тук нагревателя и след това от тук да промушим фитил или памук през двата края. През тези малки отвори наистина ще бъде малко по-трудничко прекарването през нагревателя. Трябва да стане с някакъв с пинсета или с нещо от този сорт. Разбира се, говорим за текущите отвори в стената на изпарителната камера. Така, сега, какво още мога да кажа? Сглобяването. Самата основа, не обърна внимание на нея, самата основа, както казах, е същата като от Pico. Това е централният пин, който продължава излиза през този отвор. Ето тук. Централният пин е просребрен. Всъщност това е и така наречения куркболт, защото от тук минава въздуха, който влиза през отворите тук. Отворите, между прочим, са по-големи, както казах. Тук са 2 мм отвори и съответно на гривната имаме 1,6, 1,7 мм отвори, но за сметка на това са повече. Така, централният пин, както казах, е също посребен. Отвора за въздуха тук не е малък. 2,20, около 2,3 мм. Отворите тук двата са по 2,2, които са за въздуха. Така, нека да го сглобим. Да не бъркаме с другите части. Ето, слагаме нагревател, прокарваме фитил. Хубавото на този отвор е, че фитила е максимално близко до най-ниската точка, на която има течност. По този начин зареждането с течност ще бъде много по-добро от другото. Много по-добро, силно казано, защото фитила тук също може да се наведе надолу. Така, сглобяваме, поставяме фитил, който леко се показва от двата края, леко, за да може да има достатъчно разстояние, както виждате. Така че фитила може да се показва някъде милиметър или два. Да не забравим да сложим силиконовия о-ринг тук в основата. И завиваме изпарителната камера. След като завием изпарителната камера, слагаме с леко завъртане коминчето, монтираме резервуара, може да сложим вече гривната, съобразявайки с надписа Pico, на къде да бъде. И тук е момента да заредим. Монтираме горната капачка и слагаме дрип типа, който е с две о-рингчета и ряга хубаво. Нормално ряга за един дрип тип. Така, това е, както казах, резервният танк.
Сега мога да ви покажа как се монтира и главата от Egolan. Разглобяваме това, махаме всички тези неща. Монтираме основата за Egolan. Мисля, че не трябва да махаме силиконовия оринг. Така. Централният пин преди това го слагаме. Обаче. Ето посребреният централен пин, който влиза доста плътно и добре. Монтираме основата, която има два отвора, с които може да с някакъв инструмент, като пинсета или малки кречки, да го дозатегнем здраво. След което махаме на Egolan горната капачка. Монтираме Egolan в отвора. Има силиконен ринг отдолу, тук, на самия нагревател, така че няма проблем. Завиваме остатъка от адаптера. Монтираме оринга от тук, който по някаква причина трудно влиза, но вероятно в комплекта ще има друг оринг, който е по-подходящ. Я да видим. Не също толкова. Просто оринга не пасва. Малка е стената. Както и да е. След което монтираме и външното тяло. Ще монтирам сега прозрачното тяло, за да може да виждате какво става вътре. Както виждате, доста място се очертава за течност, която да е вътре. Дрип типа, тук се получава едно разнообразие от цветове, които ни пасват точно. Но е възможно тук да сложим друг дрип тип, който е с къса основа. Така. Това е цялата магия. Разглобяването, както виждате, е елементарно. Не е свързано с някакви специални средства. Ето, махаме и възстановяваме предния вид на нагревателя от Egolan. Така, ето го китчето. Махаме оринга. Слагаме си нашия този горен оринг, който тук също той на предния изпарител не пасваше много добре, но тук малко по-висока страничката и по-добре задържа. Така. И обратно по същия начин. Възстановяваме вида на изпаритъра. Така, това е за изпаритъра Pico S на Airconen. Модификация, както казах, на изпаритъра Pico. Според Airconen това е оригинален продукт. Възможно е, но това си е една модификация на изпаритъра Pico. Според мен комплектацията е също като на предния изпарител Pico с всичките подробности, просто има разлики в някои неща. Разбира се, за всички любители на модификациите, една модификация, понеже не харесах ресното въртене, ето го, съвсем лесно се върти, може да сменим оринга. Така, силиконови оринг е много удобен за оплътняване, но е много мек. Така, мерим гнездото тук, канала е 17,2.
Тоест имаме два варианта. Слагаме така, оринга е по едно. Така, имаме два варианта. Слагаме 15 по едно или слагаме 16 по едно. Така, ето с 15 по едно гумен оринг. И вече долу се върти даже една идея по-добро. Ако това не ви харесва, може да смените оринга 15 по 1 с оринг 16 по 1. Така. Я да пробваме сега. Оха! Вече доста трудно се върти. Доста трудно. И съответно трудно се вади. Така. Значи 16 по 1 и 15 по 1 двата оринга, които ще бъдат добавени в комплекта за тези, които искат да променят и да направят въртенето на регулацията на въздуха малко по-трудно и малко по-добре. Надявам се ревюто да ви е било от полза. От мен, от Smoking Maniac, до скоро виждане!